момента в арабския свят има една страна, която изживява много тежки моменти. للأسف الشديد في هذه اللحظة هناك بلد من البلاد العربية تشهد لحظات صعبة للغاية. И се надявам, че както днес се радваме на различните кухни и на богатството, което седи пред нас, във всеки един момент ще си спомним и за това, че ние трябва всички да бъдем солидарни с онези граждани на Сирия, които се борят за своята свобода. وأنا على يقين بأننا اليوم ونحن نتذوق ملذات المطبخ العربي على أنواعه علينا أن نتذكر أننا يجب أن نكون متضامنين مع إخوتنا وأصدقائنا الذين يتعذبون ويعانون في هذه اللحظة. Но нека не забравяме, че нашата солидарност към хората в арабския свят трябва да се простира към всички страни, в които все още продължава да има и хора от една друга националност. И това са палестинския народ. وفي نفس الوقت لا يفوتنا أن نتذكر في ظل تضامننا مع أصدقائنا العرب أن هناك أصدقاء آخرين يعانون كذلك من ظلم وهم أصدقاؤنا من الشعب الفلسطيني. Всички хора, които по този свят, в региона около нас, в Близкия изток, на Балканите, са искали и са работили за това да имат своята свобода, да могат да развиват своята култура, да го правят по правилата на демокрацията, да го правят по правилата на толерантността, винаги ще имат подкрепата на България. وكل الناس في بلادنا المجاورة هنا على البلقان وفي كل مكان كل الناس الذين ناضلوا ويناضلون في سبيل حريتهم واستقلالهم وفي سبيل حقهم في ممارسة حياتهم على أسس الديمقراطية والتسامح سيظلون يتمتعون بتضامننا. Затова благодаря ви, че сте тук. Благодаря ви за възможността. Виждам, че Културният институт със всяка следваща